правиш? Карта на Витоша ли гледаш? И откъде предлагаш да минаваме бързите сега? По този маршрут? Аз не съм била до сега по него. Можеш ли да ме преведеш там? А бързина? Да се изкараме хубаво, мили. Ами сега на къде, момиче? Два пътя имаме. На къде да поемем, момиче? Наляво или надясно? Чакай ме, бързо! Чакай ме, бързо! Чакай ме, момиче! Бързо! Подай лапа! Подай лапа, бързо! Бързо! Хайде, момиче! Айде, още път ми остава! Айде! Къде е тази пътека, момиче? Води ме! Айде! Пътека! Пътека! Момиче, пътека имаме! Пътека! Хайде да тръгваме! Вау! Ами това си заслужаваше, момиче. Да. Момиче!